някак си се стараех, въпреки своето нежелание, да се държа понякога и като нещо между родител и редактор. Нещо такова беше, за което често пъти съм се била през устата и ръцете. Не исках да се бъркам, защото на толкова раними стихове, ако почнеш да се бъркаш, има голяма вероятност да сгрешиш. Това, което ме порази в поезията на Мартин, беше на изначалният талант. Това, което блика, това, което излиза незнайно откъде, обаче се появява толкова категорично, че някои от стиховете просто си казваха, да не би пък някой друг да му е помагал, нали? Да ги е редактирал. Държа да кажа тук, че няколко млади поети, тук е Владислав Христов, Стефан Иванов беше тук, но тръгна, тъй като има представление, и други, разбира се, ми говориха за Мартин преди да направим тази наша първа среща, но независимо от това какво ти говорят, че някой е добър, че може да пише, друго е когато се сблъскаш директно с тази поезия. С тази поезия наистина човек се сблъсква. Колкото Мартин да е на външен вид, като контакт, деликатен, отстранен, мълчалив, толкова е всъщност остър, краен, дори жесток в стихотворението. И свързано с тази меланхолия, с която почнах от началото, това прави една много интересна амалгама, от която човек се чувства хем разтревожен, хем притеснен, хем в същото време в някаква степен си казва, да, това и аз в някаква степен съм го преживял, аз съм го мислил. Или чувствам го така, все едно съм бил там. След малко вие ще чуете как звучат няколко негови стихотворения. Но аз съм сигурна, че тези стихотворения са по-скоро за четене. Човек да си ги чете сам. Докато подреждахме книгата, за мен беше много трудно да потърся такава връзка между стиховете, че те да не стоят като едно цяло стихотворение. Отдавна бях изгубила, междувременно ми се развали компютър и бях изгубила реда, хронологическия ред на нещата. Помнех някои стихотворения от самото начало, които ми беше пращал, помнех други малко по-късно, но реших да не вървя по тази линия. В някаква степен обаче тя остана, защото в тази книга в крайна сметка според мен се получи разказ за една история. Разказ, една история. История за едно момче без дом, казвам го най-метафорично, но с дом в книгата, в литературата. Няма да скрия, че съм се притеснявала много пъти през това време какво ще се получи. Защото знам какво е да обещаеш на един млад човек и да му кажеш за мен е момче, дете. Да му кажеш, ще ти излезе книга и след това да не се случи. От друга страна, аз много държах тази книга да не е просто някакъв благотворителен жест, който, нали, потупване по рамото, който казва, сега тук, ето, издаваме ти книга, обаче, нали, живота е пред теб, предстои да пишеш още книги и така нататък. Аз исках все пак тази книга да има стойност. И се надявам,
че тя има. Вярвам, че тя има. Даже. Защото събрани вече така, не на екрана на компютъра, стиховете говорят помежду си. И те говорят за света, в който ние живеем, всички ние тук. За нашите деца, част от които, ето ги тук, стоят млади хора. За децата ни, които ние не винаги разбираме, на които искаме да помогнем, обаче понякога точно с помощта им пречим и ги объркваме. За това, че мислейки си, че сме родители, че сме тези, които знаят и които казват как да бъде, всъщност правим големи грешки спрямо тях. И аз съм го написала и отзад на гърба на книгата, в тази история няма невинни. Това, че децата ни не са невинни, е и поради липсата на невинност у самите нас. Всеки може да каже, да, тази книга е плод все пак и на едно доста екстремно живеене. Но нима това трябва да остане извън на литературата. Мисля, че тъкмо литературата, тъкмо поезията е място, където трябва да се говори за тези неща. Трябва да се пише за това. За тази болка. Защото иначе лустросваме проблемите, иначе ги загърбваме, иначе ги заглаждаме и ги вкарваме, както в онази пиеса на Бергман, под килима. Замитаме си проблемите под килима и после се чудим, когато срещу нас изскочи някакво чудовище. Мисля, че някой може би ще си помисля, че тази книга е до известна степен терапия. Не. Да, в смисъл, всяко изкуство е терапия на душата, но аз мятам, че след тази книга Мартин Костов няма да бъде същия. Нито като автор, говоря, че според мен ще му даде сили да стъпи върху нея и да върви нагоре, нито като човек. Аз много се надявам тази книга наистина да стигне до повече хора. Знам, че днешното поколение контактува през интернет. Знам, че повечето неща може да ги прочетете на неговия блог, но сами ще видите, друго е, когато хванете тази прекрасна малка книжка в ръка. Аз я видях в деня, в който излезе сигналната бройка и трябва да ви кажа, защото много се колебахме заедно с художничката Надежда Оля Кляхова и за формата, и за това какво да има на корицата. Мисля, че в крайна сметка се получи книга, която много отива на стиховете на Мартин. Получи се хармония между това, което е написано вътре в книгата и това, което е отвън. И ще кажа за заглавието и ще свърша, защото искам да чуете самия Мартин как чете. Вчера правихме интервю в радиото и той каза, написал съм неща в тази книга, които не съм казала на никой, които са били много дълбоко в мен и сега малко се притеснявам какво ще стане, когато ги прочитат и другите хора. Но аз мисля, че това е вълнението на всеки автор и колко е хубаво да се вълнуваш точно когато ти излиза първата книга. Точно такива вълнения са много приятни, колкото и да го е страх човек. Дом. Това заглавие беше буквално единственото заглавие, което можеше да има тази книга. И аз се радвам, че заедно с това сърце на корицата показва и заглавието, и изображението, че
Дома го носим в себе си. Независимо къде сме, ако имаме сърце. И ако това сърце топти с ритъма на думите. Това, което искам да пожелая на Мартин пред всички. Много да учи и много да чете. Защото Васил Прасков ще ви разкаже малко по-късно, защото преди да дойде Мартин при мен, все пак и Галя Гончарова, и Васил Прасков са работили с него върху стиховете, давали са му книги и мисля да чете. И мисля, че четенето ще ти помогне много да вървиш напред, защото имаш талант, който рядко се случва. Това е дар от Бога, но вече ти си на ход. И преди да почне Мартин, може би ще се повторим с едно стихотворение, което, защото не знам той какви стихове е избрал, да чете, но аз ще прочета едно негово стихотворение, което много харесвам. Вятър. Без душа съм, бездомните кучета ми я откраднаха. Без сълзи съм, заради тях пресъхнах. Умирам от рак или любов. Когато се раждах, видях себе си на 74. Висок, слаб мъж, търпял бесовете на хората. Котката в краката ми се гали. Галея, гали ме. Когато люлката спря, паднах по лице. Бях пиян, надрусан като животно. Влакът минава, идва, отива. Седнах. Гледах себе си на 90. Слаб възрастен мъж, побелял и впит в костите си. Сервитьорката дойде. Поръчах си. Гледах как родителите ми умират. Не плачи, майко, аз ще те последвам. Цигарата ми е на привършване. Устните ми сухи като пясък от пустиня. Меки като човешко сърце. Червени като кръв. Мъртви като мен. А сега Мартин Костов. Първо искам да благодаря на Силвия Чолева и Калоян Игнатовски, които ми помогнаха тази книга да излезе. И на всички, които днес сте дошли тук, за да подкрепите. И... да. Прави сте на заспал, но аз знам кога тялото ти не може да ме види. Не бъде добре. Кога ще си тук? До моето тяло не се стига с автобус. Влаковете не са денонощни. Ръцете ти не винаги ще ме докосват. Не можеш просто да преплуваш океана на няколко метра от спалнята. Целувката се дави в стъклена бутилка, докато с език правиш кръгове. Напред. Предвижвайки се напред, стук докосва ръцете, глад стомаха, алкохолната липса, пристрастеното сърце, изоставената пейка, празната бутилка, безнадежните надежди, сутрешните подотини, светло от тъмните сенки под очите, болезнените мазоли, заради разкъсаните кубинки и пълното доскоро шише. Когато гледам през прозореца, хвърлям сърцето си през него. Долу си. Нямате. Дъските драскат стъпалата, кръвта рисува лицето ми. Търси се.
Намирам устните ти. Бавиш се по мен. Спускаш се и си отиваш. Бягам. Облечен в кожата ти. Да мразя дните, да целувам слънцето. Това съм. Не е лесно да се четат такива стихове, нали? Пред публика. А сега искам да поканя Васил Прасков, който написа прекрасен текст, препоръчвам ви го от сърце. Той е на края на книгата, но всъщност може да бъде четен и в началото, но все пак предпочитам първо да четете стиховете. Но благодаря, че на вас, че е подкрепил толкова раними, как да кажа, крехък талант като Мартин, защото знам колко е важно да ти подадат ръка в точния момент. Може след това много хора да му помагат, но важното е той, който пръв направи крачката в точния момент и затова ти благодаря, че си го направил. Благодаря за прекрасния текст и също обърнете внимание на речника в края на книгата, във всяка наша книга, нашите автори на издателство за поезия, отговарят на... То не е на въпроси, ами пишат какво според тях са думи като любов, поезия, война, политика, щастие. Нещо като лексикон. Едно време си правихме в училище. Не знам сега дали го правят децата. Да. Трябва да прибавим лъчо и тая дума, харакири. Така че заповядай вас. Добър вечер. Значи всичко, което съм искал да кажа, съм го казал в предговора и сега може би някакви бележки под линия към същия. Нямаше как да не подкрепя Мартин, когато видях за първи път неговите текстове. Просто, честно казано, не съм виждал по-талантлив човек от гледна точка на това, че Мартин почваше от нулата. Много голям парадокс беше, че толкова малко думи знаеше, толкова малко език имаше в него, а всъщност толкова красива поезия излизаше от същия този език. Той знае много по-малко думи от нас, обаче ги подрежда по такъв начин, че прави една много емоционална, прекрасна поезия, която, както в предговора съм те написал, от първ поглед те хваща за гърлото. Така че, щом за първ път така попаднах на неговите стихове, реших, че е престъпление да не подкрепя един такъв човек и, примерно, да не му кажа, всъщност аз какво съм му казал, напротив, нищо не съм му казал, казах му само да пише без препирателни знаци, защото и без това не знае къде слага запетайки като мен. В смисъл, горе-долу такива бяха моите съвети, как да бъде писано по-мейнстрим, по-модерно. Иначе Мартин е тотално самоук. Парадоксът е, че винаги има проблеми в училище, по литература и нагласа още от много малък по цели дни и нощи да седи и да пише, да се затваря в себе си, още от 8-9 годишен, когато всъщност буквално както се научава да чете и да пише, той се затваря в себе си и пише. Просто това го отличава от неговите връстници страшно много. Другото, което прави поезията му много плътна и много се отличава от тинейджерите, нали, които пишат поезия, че той пише по преживяно. Значи за така наречената младежка тинейджерска поезия е много характерно тази мастурбация на дискурса. В смисъл, едни фантазни светове, в смисъл, прегръщат си едни въображаеми момичета и момчета, някакви въображаеми любови и тъна. Обаче при Мартин ги няма тези изцепки. При него всичко е много плътно и едновременно с много полутонове. В поезията са много важни полутоновете, разбира се, не само радикалната експресия. И тъй като аз малко или много станах свидетел на случването на тази книга, на този ръкопис, горе-долу, поне за по-голямата част от стихотворените, дори мога да кажа ситуацията по повод, на която те са написани. Така че наистина това го отличава от неговите връзки, че той има опита да издаде една първа книга, която да е наистина силна, да не е неговата детска книга, да не е неговата юношеска книга, да не е неговия дебют, даже да напише една
наистина уникално силна книга, парадоксално силна книга за неговата възраст. Това може би се дължи на факта, че за добро или лошо от 8-9 годишен му се е наложило да живее и да мисли като възрастен. В крайна сметка няма значение кой на какви години, какъв житейски опит има. Целият житейски опит на Мартин е тук. В смисъл, от тази гледна точка в книгата, в стиховете му няма нито една фалшива нота, нито един фалшив звук. Нито едно стихотворение не е съчинено, понеже трябва да има някакво стихотворение, всичко някаква емоция, която той прекарва през сърцето си и през себе си. Така, значи, щастлив съм, че имам възможността да кажа на неговото семейство, че има защо да се гордее с него. Той наистина е уникален човек, освен това уникален поет. Наистина по-талантлив от него не съм виждал през живота си. С много поети съм контактувал, може би, защото не съм присъствал на тяхното прохождане, на техния пощепълник. Но наистина един човек, който така тръгна от нулата и извади такъв език още на старта. Просто една такава сурова стихия на таланта, която пълна липса на култура, една такава варварска емоция. Наистина човек има мистично чувство, когато чете особено неговите първи стихове. Така че наистина имате повод да се гордеете с него. На неговите връстици от гетата искам да кажа, не се предавайте, системата е направена така, че да ви пребава. Следвайте мечтите си, както Мартин следваше своите мечти. Понеже той проведе, държа да кажа, относно тази книга най-тежката и гадна борбата с самия себе си. И според мен изволила най-сладката победа днес, че тази книга всички ние държиме в ръка. Просто следвайте мечтите си, има какво да кажете, неговата среда е където слушат чалга, Джастин Бибър и рап, той не е роден с златна лъжица в уста, мама и тати не са от Софийския университет или примерно пред него не седи бъдеще да се чуи да издаде първа книга или да запише аспирантура по философия, да кажем нещо такова. Напротив, аз се хвърлих да му помагам и застанах до него, понеже при него писането беше въпрос на живот и смърт. Буквално в смисъл, не че литературата е терапия или нещо такова, но Мартин има толкова трансгресивен живот, че аз му казах, нека тази трансгресия, Мартин, нормализира си живота, моля те оцелей, нека тази трансгресия да бъде тук. И той наистина изрази себе си и се надявам, че това писане му помогна много да оцеля през тези години. А пък иначе се надявам много, Мартин ми сподели тези дни, че съм амбицирал да пише роман, понеже вече е видял какво да изведе книга с поезия. Сега предстои да пише роман, иска и разкази да пише. Много се надявам, че ще опише живота си. Защото живота му е не по-малко интересен от неговото творчество. А то е именно интересно, защото той искрено и радикално говори за самия себе си. Така, безсрамно в хубавия смисъл на думата, откровен до Бог, до болезненост. Така че първите му разкази, държа да кажа, може да прочете в сайта Литературен клуб на Емилян Николов. Той написа един чудесен разказ София, той му е най-добрия, който Георги Чавонов пусна в интернет. Така звънна ми по телефона, той тогава живееше в Пловдив, да видите как Мартин твори така неща от кухнята, нали, ще издам. Вика, Василий, идвам към София, да си видим така. Какво правиш, бе, Мартин? Ми седа на лаптоп и на светлините на рейса пиша. Вика, има един кретен до мене, пречи ми тук някакъв кретен, обаче аз седа и пиша и така нататък. И в разказа влезе и кретен, и обстановката, и всичко и стана някакъв магистри реализъм, страшно яко. Така че Мартин просто пише така. Още нещо от кухнята интересно, може би, че тази книга закъсня за мен. Значи тя трябваше да излезе преди 2 години, понеже большинството стиховете му са, той е писан на 14-15. Само че когато всичко беше готово преди година и половина, дори с Силвия, той артистично заяви, че въобще не му пука, че няма да се занимава повече с литература и така нататък. Значи това може би ми е единствената забележка от него, че той е толкова талантлив, че тази грешка я правят всички талантливи хора, че не оцелява колко много му е дадено. Просто той не се е борил за таланта си. Той буквално му излято още от много малък и той просто не знае какво има. Понеже му априори някакси зададено в неговата личност. И той тогава заяви, че просто няма повече да пише, майната му, от това няма никакъв смисъл и тъна. Разбира се, другата му роля, ако в нещо му помага, освен преподавателните знаци, че когато той имаше такива настроения, казах, Мартине, само през трупа ми, добре, че не го прекрачим наистина.
И горе-долу това, до тук е била моята роля. Той ми обеща, като стана на 18, че той мене ще ме редактира. Аз, както Силвия, не съм си позволявал някакви редакторски намеси или нещо подобно. Спорили сме много, той е много ревнив към текстовете си. По принцип, за всеки редактор е зловещо да работи с него, защото той просто се усмихва, но наистина много така ревниво държи на това, което е казал в неговия оригинален и първоначален вариант и вид. И така, наистина съм невероятно щастлив, понеже беше голяма драма около тази книга и му пожелавам от сърце да опише живота си, заслужава си и от тук само напред и нагоре и само щастливи моменти, радостни да няма вече поводи за такава мрачна поезия, да има повече радостни полутонове, така за разнообразие малко. А сега, значи съвсем извън сценария, много хора мислят, че аз съм открил Мартин, но това не е така. Искам да покана, ще да кажа на сцената тук, какво се означава това. Човека, който откри Мартин и без който тази книга наистина нямаше да има, човека, който ме амбицира да се занимавам с него и който ми показа неговите текстове за пръв път, човека, който иска Мартин да му купи кожено палто, когато получи Нобелова награда, човека, който като видя книгата, първата и работа беше да го набие с нея по главата с думите "Кретена, ти не вярваше". И просто човека, който имал винаги смелостта да го обича истински, понеже човек да има тази смелост е нещо като Втората световна да обича Мартин истински, който винаги имал коража да го бие, когато не слуша и да го прегръща цялата си обич, когато слуша. Значи, Галина Гончарова от Софийския университет. Аз Силвия специално ме помоли евентуално да кажа и аз няколко думи. Аз отказах категорично с аргумента, че отдавна не съм в литературните среди, което е самата истина. Разбира се, моят съпруг Васил Прасков не се съобрази по никакъв начин, както обикновено с това желание. Но пък не мога да не реагирам и все пак да не кажа наистина още няколко думи. Казаха се много неща и аз бих се преповторила. Но можете да бъдете спокойни, че боя е бил метафоричен, нали? Смисъл публиката. И че не съм играла само ролята на строг ментор. Мога по-скоро наистина да възстановя един спомен. И този спомен е с първото доближаване до поезията на Мартин наистина, когато аз го накарах почти на сила да ми даде своя тетрадка. Защото Мартин пише не само на компютъра, той дълго време, или когато дори ги пишеше на компютър, отново стиховете бяха в едни такива тефтери, които специално се купуваха от специално място, още трябваше да изглеждат също така по специален начин. В тези тефтери съм чела първите му стихотворения, които тогава още веднага си казах, че това момче има талант. И парадоксално реших, че можем да редактираме няколко и да ги пратим на София Поетики. На София Поетики конкурса, пратихме ги, нямаше никаква реакция, аз просто обяснях, казвам си го най-искрено и си казах да, ясно, значи този конкурс просто не става. Въпреки че това са много прибързани изключения, разбира се, и крайно емоционални и наговарящи на реалността. Но в края на краща стана по-доброто. Тоест, не му дадоха награда от София Поетика, но издаде книга. И с това приключвам. Сега, ако някой иска да каже нещо, разбира се, винаги има такъв момент за въпроси, може стиховете да са предизвикали у вас някакви въпроси. Ето, Лъчо иска да зададе въпрос. Кажи, Лъчо. Не толкова да задам въпрос, колкото да кажа, че появата на едно такова писане поставя нашата литературна ситуация в един въпрос, който аз съм си задал така отдавна и дълго време. Примерно, ако се появи един Набоков с Лолита в българската литературна ситуация, дали има шанс да бъде оценен като литературно събитие или просто ще бъде навикан като някакъв ненормален човек. Може би литературният менталитет вече озрява за възприемане на някакво автентично писане, което представлява не литературно жебуркане с прочетени философски и прочи идеи, а като изследване, като анатомизиране на действителността като такава, без страха, че ще се отцапаш
че ще изглеждаш неприличен, че нещата, за да се приемат непременно, трябва да приличат на нещо, което се е случило преди теб или там някъде на Запад, световната литература, някакви идеи, които всъщност са инжектирани в твоето привидно писане, а всъщност са измислени някъде друго. Дай Боже, на мен ми се иска това да е един симптом, в който това е начин литературата ни да излезе от вътрешния си провинциализъм и да почне да гледа случващото се при нас с други очи и да има си това за най-болезнено. Това, което трябва да се смени, да се отиде към една друга членна система. Защото за мен, ако трябва да употребим тая дума модерна литература, тя се изхърби от това е начинът да се изследва действителността, а не да се романтизира и да се предават някакви фойерверки на фантазията, които уж превръщат действителността в нещо друго, а всъщност се представляват някаква мастурбация, така не води за нищо. Това повдига, аз много ми се иска да мисля, че това е един симптом, който бележи тенденция към гледането на литературните факти, а не просто изолирано явление на един талант, който ще го има. Искаш това да доведе до някаква... До преосмисляне на един нов поглед. Примерно литературен вестник или другите места, където се случват събитията, да се глеждат и гетата, да се глеждат и там, където нещата изглеждат и отвратителни, и хомосексуални, някакви шантани такива, които не са познати като действителност, поне в нашата литература. На времето групата Рамбо 13 се мъчеше точно от тия екстремни ситуации да извлича някакви енергии. Едни се случиха като литература, други не се случиха, но беше поставено като някаква програмна цел. За пръв път нещо такова получава литературна легитимация, макар че ако трябва да вярваме на присъствието тук, все още това не се е случило със себе. Аз много се надявам, въпреки това, което каза за присъствието, да, очакват доста повече хора да дойдат пишещи хора, но аз много се надявам именно наличието на книгата вече като факт да заработи. И както всички знаем, книгите работят бавно и полека. Това не става бързо. Още повече в нашето общество, което наистина е свикнало да си затваря очите пред проблема. Има един феноменален български маниер, по който според мен се загробват хубавите неща. Просто се научи за тях. И дай Боже да не се случи с тая книга. Да се опасявам, че след 2-3 жабуркания просто големите имена ще преглъкнат и ще кажат какво. Всъщност, тук е големия въпрос да ни пишем, за да ни четат големите имена. Така сложени в кавички или да ни четат читателите. Аз мисля, че тия, които превеждат на масовата публика, това що е литература. Мисля, че книгата, каквито и доктрини да се провеждат, книгата стига до читателя, стига до този, до когато трябва. Аз не вярвам в масовите любимци. Масовите литературни, художествени, всякакви изкуства, можем да ги кажем любимци. Вярвам в това, че едно талантливо произведение докосва без всякакви
така патерици докосва читателя и сърцето и ума му. И ако не вярвах това, нито щях да продължавам самата аз да пиша, нито да се занимавам с така неблагодарната задача да издавам книги само с поезия, както ти ме попита дали не сме фалирали. Аз казах, че ние сме фалирали преди да започнем. Така че, ако мислехме да изкарваме пари от книги, щяхме да издаваме 7 години. И затова аз лично се радвам на присъствието. Ето тук мисля, че видях от нашите книги има няколко. Радвам се, че в поредицата автори ще присъства и Мартин Костов със своя дом. Благодаря. Това е за кръгла маса тема. Нямаше кога да предизвика. Да.